изкривена коса, но открихме скоро време. И това още от цял месец тече някаква течност и ми сърби. Вярвам, че Бог изцелява. Прави чудеса. Значи тук имаш една коза в носа. Я да видим, можеш ли да дишаш през носа? Не може. Трудно. Добре. В името на Исус тази коза да се ступи. Тази коза се ступи и духът за тази болест вън. Духът за тази болест вън и тази коза вън в носа ти да се ступи, да се ступи сега. Да се ступи сега. Вън от нея. Слава на Бога! Praise the Lord! Излез от нея нос. Излез от копото ѝ. Спри го сте! Алелуя! Сестра Господ те изцеля! Алелуя! Алелуя Исус! Алелуя! Алелуя! Дишай през носа! Да! Дишай! Алелуя! Слава на Господу! Алелуя! Дишай! Напред, назад! Кото го искате! Слава на Бога! Алилия! Как да ви сега направи? Господ! Как се казва той? Исус, спасителя мой! Канара моя! Благодаря ти, Господи! Възпаление, инфекция, вън, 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 вън! Слава на Бога! Слава на Исус. А ти целена сестра и пълна със себе. Алелуя! Алелуя! Да, виж колко така можеш да пробваш. Колкото можеш да го пробваш. Така, аз стискам вече, не ме боли. Не те боли вече. Не. Да, натискам кого? Натискам силно, наистина. Алелуя! Да, пред Бога не казвам. Не ме боли. Слава на Бога. Слава на Бога. Вижте, колко много съм те имам. Вяра, вяра прилага. Вяра голяма Бог. Знаех, че това ще стане преди на това. Знаеш ли? Повярвала си. Обаче Святи Дух, когато ви виждаме, е тук, за да върши добро. Обикаля да върши добро и да изцелява всички от недяма ни от дявола и ти си дори изцелява от помощта си. Алелуя! Слава на Бога! Тура баба шикала баба ефир и така. Слава на Бога!